господин Ананиев може от тук, от тази трибуна, да разказва всякакви смешки и колегата, който беше се взирал в моите бели коси, ме прати в БНР, ще ви отстъпя мястото, защото се разбра, че неговата експертност в Министерството на енергетиката се видя откъде идва, а той е от ГЕРБ. А и вие не сте далеч от ГЕРБ. Благодаря ви. Благодаря, господин Аталай. За дуплика, извинявам се, господин Ненков.